Ето ме в царство на истинските удоволствия, създани и светли. Храната. Бонжур! Бонжур! Така. Днес така. На френска вълна малко. Да. Кажи на френски какво ще приготвим, моля те. Е, до там съм го докарал. А, добре. Да. Дай сега. Дай на български. Дай на български. Да, ще направим едни ягнешки котлети. Които не са си френски, така че да. Знам, що да говорим на френски всъщност. Да. С касоле. От няколко вида боб касоле. Касоле. Да, това е традиционна бобена яхния за Южна Франция, която всъщност се приготвя само зимата. Морков, и... Бекон. Името идва от глиняния съд, който се приготвя. Това е кръгъл глинен съд, като нашите гювечи големите. И специфично при нея, че има бекон, наденица и месо. В смисъл, много богата... Да. Много богата яхния, да. Тук приготвяме за касолето основата. Имаме 4 вида боб, 4 зелен, вида... Да, имаме зелен, жълт, добре. Добре, пази се. Бял боб и червен боб. Добре, Светле, тук какво сложи някаква? Ръто ми беше само така, като бях по-малък. Мащерка ли сложи тук? А, не, това е джоджа, преди джоджа, да. Я сложи малко масло при котлетите, моля ти се. Добре, мусю. Свърши някаква работа. Така. Да, колеги, питат ме, изпитвам ли брейн газъм от вкуса на готвенето, докато се задушават неща. Абсолютно да. Аз изпитвам брейн газъм от самата миризма. Да, също, ама да. То въздейства на много сетивата. За гарнитура и за украс ще сложим морковчета, които ни останаха вчера. Обичам, хем правите някакви много вкусни, да. Изискани неща, хем се ползва абсолютно всичко. Всичко няма... да се използва. И сега ще ти кажем за всичко, което ползваме. И сега ще ти покажа тайната на нашето ядене. Да. Това са остатъците от агнешките котлети, които направихме соса с тях. Ето, ни го и соса. Плотен соса, кокалите. Ага, вие сварихте да. Кокалите. Кокалите са зеленчуците. Зеленчуците. Да. И да. Това нещо цяло това го правим на соса. Какъв цвят само е соса? Да, редуцира. Да. И чакай сега. Слагаш го в... Да? Чакай, не го похабявай всичкия. Какво правиш? По-помало. По-пестелива. Пестелива работа. Заповядай да го опиташ. Да. Ще го опитам. Тя гала нямаше да изяде толкова много. Абе, знам ли аз човек, знам ли аз човек. Мисъл... Все да кажеш нещо. Фантастично, замириса ми на Велик ден. Защо еднеш, като винаги мириш на Велик ден? Не знам, като вече можем да го едем... Целогодишно. Да, но това е. Да. Като едно време мандарините и Коледа. Това аз до ден днешен, като видя мандарини на пазара и знам, че празниците наближават. Това е... и по това повод ще направим и палачинките, които задължително се правят или с фреш портокал, или с фреш мандарина. Пак са ни пленски. Вътре в места вместо мляко е фреш. И направим един сос. Да. Ага. Много хубаво. Да. Добре. Така наречените палачинки креп с юзет. Да. Ама сега след малко, да изгоним Дани да си клейтва боба. Добре. Плейтва боба ми харесва. Значи тук казахме 4 вида, задушихме с масло малко шалоти и моркови, сложихме 4 вида боб с бульона от кокалите. Ще може малко бульон. Аха. Да глазираме котлетите, които са ни почти готови. Аз ще ги дръпна да се доготвят в тигана. Добре. Е, ще се доготвят ли сега? Да, разбира се. На тях ни трябва много малко време. Това е... Много крехко месо. Така и аз обичам така да са леко. Леко лангле. Това си взема чинията. Сега ще направим защо са палачинките. Да? Малко захар ще стави да се карамелизира. Добре. Тя Светлата, понеже е малко по-мързелива, използва кафява захар. За да изтане по-бързо карамел. Да не видим, че не се е карамелизирала. Да, от кафявата, да, случайно, да стана. Случайно, ако го изгориме, нали, да, може да... Също. Той от цвета на захарта. Точно така, веднага излизаш от ситуация. Приятно мирише, усеща се и без да се навеждаш, но сега предполагам, че ще превалира аромата на захарта. Ти. Стига моля. Бърка. Моля. Стига бърка, ще му се завие свят. Така. Я кажа, че много се караме с теб. Не, ще да кажа. Много готино работите двамата. Аз много харесвам такива взаимоотношения. Вземи си я вкъщи. Ми с удоволствие. С удоволствие ще си я взема, дай днеш, как ще ми е добре. Да, ето виждаш ли мене, а не да. Тебе, защото... Аз се седам. Ти не го предлагаш изобщо да. Дори. Да, да, той виж, веднага те дава. Не. Това е тук Дани, имаме... какво ти кажеш? Това е Дани. Тук имаме олио от мента и джоджен, което е... Олио от мента и джоджен. Да, което е
нали, пасира се. Пасира се. Бланшира се ментата и джоджана, за да се запази хлорофила в нея, за да остане зелена. И след това се пасира с зехтин или с соло, за да подчертаваме вкуса на котлетите. Майстора си е майстор. Вие сте просто великолепни. А тук Светла го е правила, бе. Не мога да... Той двамата сте. Аз като казвам майстора, нямам предвид един. Имам предвид още, че сте фантастични. Да, слагаме си маслото вече. Слагаме си какаовия ликьор. Пак ли ще пломбираме? Чакай, дърпай се. Дани, бягай с веждите! Ти гледай ти да не оставиш. Аз съм далече вече. Ти ми бах да ти се изправят кадриците на тебе. И си наливаме протокаловия фреш. Да. Така. Тоест, в карамела, който правим, сложихме протокалов фреш. Да. Сега това, където стане като... Това веднага ще се разтопи. Да. Добре, светлем. Светлето... Това ще ни трябва за кое после... За палачинките. Ма за... Това ни е соса към палачинките, да. Добре. И понеже... Ние тук сме си ги направили и пак да ти кажа, има щипка сол в тях. Винаги трябва да има. Винаги трябва да има щипка сол в десертите. Винаги съм се чудила защо сладкишите и щипка сол, както и в обратното, в солените неща понякога малко за. Тия сладкиши е толкова сложно с тия грамажи, 2 грама, 5 грама. Не обичам и аз светле такива неща, да трябва да е точно. Ти добре си го плейтваш много. Аз почвам да си плейтвам Боба, искам да го кажеш. Почвам да си плейтваш Боба. Много така стилно звучи. Абсолютно. Да си плейтнеш Боба. Айде, плейтни го. А това какво е? Ментови листали? Това е мента, да. Ще я ползваме за украса. Светла сигурно си я е приготвила за... Няма плейтване. Виж само. Светла, харесва ли ти? Абе! Добре! Гледай тук, това ме изненада. Вътре ги слагаш палачинките. Те са направени обикновени палачинки, но се накисват ето в тая смес. Точно така. Аха. Значи сега се замислям, гледай, да, тук Боба е с бекон, по-сериозно нещо. За палачинките! За палачинките! Чакай. Исках да кажа, че може да си плейтвате у вас и нещо по-обикновено, което си приготвите, да създадете много красота, като го подредите в чинията по особен начин, гледай какво. Много е важно да се подреди храната да изглежда добре, защото преди всичко човек се храни първо с очите си. Това са ни агнешките котлети, които сега ще ги довършим с олиото от джоджан и мента. Добре. Като гледам светлето, тук ми е нарязала репички. Всичко съм ви направила. Такива... Мусю, Дани! Златна, бе! Абе, златна, бе! Добре, ще ги ползвам. Може ли? Може. А? Да. Добре. Не, аз оставам без думи всеки път, като ги гледам какво правят тези хора. Всъщност, това си котлети с Боб. Просто, нали, идеята е да ги направим храната... Не мога да нарека това котлети с Боб. Наричам го едно великолепно блюдо за обяд. Айде сега, това го оправи. Айде сега, плейтвай. Като си тръгнал да плейтваш, палачинките креп сюзет, да видим как ще... Е, много трябваше да го извадиш по-рано, той са доглед, гледай сега. А, нека се мъчи малко. Чули бе, Светла. Се мъчи ли, добре? Да, малко е помълчи. Как казвам? Меличек искаш да сложиш, добре? Да, слагаме по средата една лъжица. Така. Не си има техника за това вадене на сладолет, нарича се рошер, обаче трябва да ни е доста по-мек сладолета, за да... С такава лъжица обикновена? С обикновена лъжица, която се нагрява в гореща вода и когато извадиш сладоледа, тя се завърта и след това топката изглежда като яйце. Като стружка такава. Да, много интересно става. Но ние не сме го докарали до там. Не знам какво да кажа, освен че сте... Аз мога да ви оставя котлетите и да си взема палачинките, защото много обичам. Ти си вземи, но за мен искам. Не знам какво ще си вземеш. Има ли загава? Естествено. Супер, аз ще си ги взема. Добре, да. Така. Истински джентълмен. Истински френски джентълмен. Великолепни сте, чакам... Чакам на лучената супа. Да, изпросих си в петък да ми направят една лучена супа. Петък ще направим класическа лучена супа. Добре, такава искам. С пилешки пастет. Утре обаче все пак е четвъртък, не забравяйте. Утре четвъртък ще готвим нещо друго. Чакам го сега.